Преди да започнем, нека да поясним какво представлява синдромът на Ли. Синдромът на Ли е рядко генетично невродегенеративно заболяване. Обикновено се проявява в ранна детска възраст, а в редки случаи в юношеството, често след вирусна инфекция. Поне едно на 77 000 деца се ражда с синдром на Ли. Познати са десетки генни мутации, които причиняват заболяването. Повечето от тях са в ядрения геном на клетките и по-малка част в митохондриалната ДНК. Известно е, че тези мутации нарушават производството на аденозин-трифосфат в митохондриите. Аденозин-трифосфат е енергийната валута на тялото, която захранва всички метаболитни процеси. Неговата липса води до отказ на множество органи, затруднява чувствително развитието на децата и скъсява значително техния живот.